Също е голяма история, защото има неща, които не работят и трябва да ги направиш да работят. Там също е много... Самото до написване. Да. Извинявам. Чест, ти ли ще играеш така близо сега? Чест, спокойно, спокойно! Нищо не си изтарвал. Че се свърши работа, няма страшно. Ако ти Java ли пишеш? Фронтенд, бекенд? Бекенд. Всичко отзад, което се случва. И то реално касае цялата структура на продукта. Не външната функционалност, с която се сблъсква клиента или оперативно ниво това, което е купеното, а това, което държи фронтенд. Това, което става отзад. Магията. Те и двете са неразделни са двете неща. Така е, да. Защото то е много важно, това, което вие правите, да може да поеме необходимата функционалност на фронтенда, защото то реално се ползва от потребители. Те, с които плащат също. Сега си част от коя фирма? Групировка? Generic Source се казва, това е малка фирма, софийска. Ама разработвате ваш продукт или работите по външни проекти? Не, аутсорсинг. Чист аутсорсинг? Да. Кой ви е клиент си? Кой не е тайна ли? Ами то не са големи клиенти. Са малки проекти, са малки бизнеси, които имат нужда от софтуер. Вътрешен пазар, външен? Изцяло. Или директно американски всичко? Ами европейски основно. Вие сте хубави, предполагам от техничари, но то ви трябва и да ви като мене. Имате ли такъв отдел, който да ви продава, да ви предлага и да ви организира? Има Sales, има Project Manager. PM-ите излизат незначителни, нали, като от гледна точка на девелопването, но пък са много важни в комуникацията с клиента. Аз си казвам такива като мен, защото аз стоя търговски. Браво! Ей! То ти разбираш, че аз работя в такава среда, но ти е ясно. Аз задавам по-скоро повече търговски въпроси, отколкото технически въпроси. Да. Защото аз знам какво коства спечелването на договор, нали, за да могат фронт и бекенд хората да... Зависи дали се прави апсел, кроссел, дали какво се договаря с самия клиент, за да могат... Да. Аз комуникирам с които не ме харесват. Що? Защото ни обещаваме на клиенти. Защото ни обещаваме. Аз не обещавам. Браво! Давай! Голям гол, ей! Забавя, батюк, забавя, нищо. Решения, които да стоят отзад. Бази със сигурност, да. Ами, по апита съм работил. Апита какви платежни модули?
Authentication и Authorization. Да, значи security. Да. Security, директори, комуникация там с... Да. Как комуникират системите всъщност? Свързването на системите. Да. Дай му оставим стили въжета. Браво! Давай сам, браво! Точно трябва да бият ние с още 2-3 гола. Има време. Ами има време, те им падна и морала на люлечетата. О! Не тебе, ей, маля, той стои на този стът, ще го убижи, бе. Айде сега с целувка! Няма, те нищо не направиха те са. Браво!
нямаше фол сега. Браво! Пускай на... Нямаше! Тук... Аз не видях майка му. Да го виждал там. Тише! Някой трябва да е. Ще има варна телефона тук. Да ангажират допълнително. Да. Ти от колко време се занимаваш с девелопване? 2 години. Ти си бебе. Не съм много. Но пък за 2 години успях да стана старша. Което е добър резултат. И между другото, ти си започнал да се занимаваш много тегави години в това нещо. Което само по себе си означава, че си доста напред, доста добре се правиш. Защото в последните 2 години много трудно се наемаха и джуниори, каквото всичко се оставаше на опитните хора да изнесат. Да изнесат и никой и опитните хора не бяха на така в... Те са в хубави позиции, но не бяха в тези ухажорски, защото имаше много ухажорски. Вярно. Ти си направил то, понеже в България и в света, в България съвсем, ако има някакви трусове в така наречения сектора на IT, никой не го интересува този сектор. Тук е много важно дали ще се краде от ракията и от салата по барчета, отколкото продукти с висока добавена стойност, които наистина дават за развитие на много неща и са част от много сектори. Защото в България сега, ако накараш ресторантьор да почне да плаща осигуровка на хората и да изплащат ДДС-то, ще стане голям. Ако бутни строителите, ще съсипим сектора. Браво! Ти си подбил много трудно, което е показателно, което означава, че се развиш. Щеш между другото. Да. Не, сериозно ти говоря. Ако ти преча, казваме да не ти говоря. И като снимаш. Айде, бразилски! Ей, по телевизора ще дадат! Трябва да е гол! Браво! Няма край! Урязахме спортната емисия!
Аз им казах, че видят по телевизора и те почнаха да се излагат. Птички, не знам си какво, то трябва да се получава момчета, не само да се напъваме. Защото... Ей! Трънчо! Ти голяма работа е! Как да не? И то... Трънчо, пускаме лайв във Фейсбук, не знам какво ще направим. Бе, те... Почитателките ще завалят сега. Браво, Матеот! Оу! Картон! Най-малко жълт, най-малко жълт. Трънче, браво, трънче! Слушател на Пилето играли, много ли играе, малко ли играе Пилето, нищо не играе Пилето, сега се стигна до Роналдо. Гранат сега. Ай, да разправяш.
Жека и аз Жека. Ляко срещу спортивна шоу и работа са напечени. Аз какво съм чертават, после напрежението, то не е работа. Не са един и два фронтовите, моля ти са, деца вика. Няма да ми се сърдиш. Това са хора, които на балет ходял ли си? Нищо общо няма. Нищо общо няма. Да. Балерините са малко по-опасни. Сериозни са, стабилни са и никой не чака да дойде ред на кебабчета. Трябва да знаеш изобщо ли са. Няма никой. Ракия, кебабчета и да се ходи при кмета. Няма такова нещо. Ами, предполагам има запазен спа център с леки масажи и вечера към 7:30, 8:15 покри по леглата всичките. Работата е много сериозна. Какво правиш, количе? Ето е. Ето е. Че те сега не да няма... Не, то нямат ваканция. То ноември месец нямаше нищо. Няма. Не, те октомври си има. Октомври си има и на 1 ноември си има за ден на обителите. По принцип, това имате 2-3 дена. 2 дена. Чакай и свирят засада. Няма работа, ми отива на добре. Аз съм тук до вараджията, обаче той не се ангажира, защото много... Тук може да кажеш нещо под мустак, обаче ако вземеш официална позиция, боя на ръба. Значи възниква ситуацията. Бой, да, много бързо. Картините тук. Деца вика и... Добре си, радвам се, всъщност звучиш добре. Ами то хубаво е човек от време на време да излезе се просева малко, ама деца вика, няма. И изобщо, то ясно, че излъж. Четвъртъка е гарантиран. И смятай, че той се плаща с чужда сметка. Да, дремят. Живот и здраве към края на ноември месец, че началото на декември. Към началото на декември месец ще сме на терен, тъй че ще направим няколко срещи. И предполагам до преди Коледа ще сме в София, тъй че няма. Ще има. Този път ще гледам да го направя. Аз не знам дали ще дойдем до София, но специално за банкета може да дойдем на Владимировци. Да. То просто зависи как ще съм. Няма как ще са атмосферните условия. Аз почта да говоря вече като... Ами... На Батак наистина е кофти, а Владимировци, то там няма кода. То си магистрала всъщност. Лесно, то деца викат... То в крайна сметка ние ще се приберем до София, ще остане там. Няма да трябва. По никой случай. Деца вика. Абе, живот и здраве, аз даже като дойда мен се прави пън. Задна ножица! Майко! Застели го, тише! Гол са задна ножица, как е? Задна ножица и то в долен ляв ъгъл, тази работа отида на... Кой ти каже, бе? Ни говорихме за кебабите и за бирано, ще отидем на ракия ми заструва след този мач. Аз не знам кой го вкара този гол, голяма работа. Гол, бе? Не, бе, гол. До аз не... Работа, бе, браво, бе. Много да целувам, значи като си дойда, задължително ще направим един банкет в къщи, че ми се готви, искам да седим да се видим като хората да от обяд. На 7? На какво си? На какъв брат Пулев, ти знаеш какви работи ще върши? Добре, хубаво, ай!
ще ва изтърпя, и ви пък баш на седми, то седми сълта са пада, ще го направим. Боже, и на двата ивента комунистът ще присъства. Той ли искаш да ми кажеш? Как е? Виж кой аз... Виж какво ще ти кажа. Значи, този матч тук, спортния клуб Дружба Люляково и спортист генерал, то ще го едно. Ма вие сте Копрат Пулев Штраус и като видях списъка с хората, които ще ходите, притеснявам се. Притеснително. И ясно ли? Чакай, че тук пък вратаря на спортист генерал, той ще иска да държа на врат. Изобщо почват са тук и акробатични. Акробатиката и класиката вървят за ръка за ръка. Няма. Това е културно. Върви на ръба. Всичко е на ръба. Няма. Стабилна се, няма мърдане, да знаеш. Мисля, че решили са да стане на работа, ще стане. На този етап издържат. Нервите не са чисти. Целувки останата и до скоро. Той и то ще дойде. Голям гол направи ти Лопе. Да. Ние трябва да го обличим това с много красива реплика. Ти пускаш и текст под видеята, нали? Ами само отбелязвам головете. Да. Дай ми, горе! Браво! Браво е! Обаче те Люляково нищо не играха напред. Интересна истина. Изобщо не са... Колкото могат.
Това въпрос е да се понапъниш. Това в... Как я видяте? Връщаме, айде! Предния мач как приключи с Гено Тошево? Тошево? Да. 2-1. Това е било. Драматичен матч. Това е било много на личностна основа там. Айде, двама сте! Засара имаш тук, ама... Има, как бе, тя 2 метра засара беше. Къде му взема? Браво!
Скарай Пайнара! Няма никаква сериозност. Това е гол, ние се смеем. Това е ти гол, ние пак се смеем. Иначе трябва да се караме. Пайнара! Пайнара!
Транчо, върви Транчо, защото гола едва. О, браво! Тише, обаче се замръзват тук критично на място. Да. Браво! Ще не минава. О, засара си, засара си.